Добро утро. За съжаление, утрото не е добро, тъй като вчера в късния следобед, след извършените спасителни действия, процесуални такива, като оглед на местно происшествие, бяха извадени телата и на двете жени, които издирвахме. За съжаление, същите са мъртви, поради което изказваме искрени съболезнования на близките на пострадалите. При извършения оглед вчера бяха взети проби от местно происшествието от експертите и следователите, участващи в обеда на местно происшествие. Обеда приключи в светлата част на деня. Днес продължава до самото му приключване. Към момента се променя и квалификацията на деянието. Първоначално беше образувано за трудова заполука по член 123 алинея 1. А сега, тъй като починалите са повече от един, квалификацията става член 123 алинея 3. Към момента са назначени съдебно-медицински експертизи на телата на пострадалите. Предстои да бъдат назначени множество други експертизи, както при разследването да се уточни детайлно какъв е самият производствен процес в този въпросен цех 150 към завод 4 на арсенал АГ Мъглиш. Ще бъдат назначени в рамките на днешния ден, ще бъдат назначени химическа експертиза, след като бъдат предоставени съответните проби от смесите, които са използвани в производството, ще бъде назначена взривотехническа експертиза и някои други експертизи, ако се наложи. Ще бъде изискан допълнително голям обем от документация. А можем ли да кажем каква е причината? Причината няма как да кажем на този етап. Работи се по няколко версии. Едната от версиите е човешка грешка. Друга възможна версия е по технически причини, но на този етап няма как да се каже, защото не са приключили първоначалните действия по разследване. Разпитани са свидетели, предстои да бъдат разпитани. Какво казвате? Свидетелите са свидетели лица, които са били извън това помещение. Защото тези, които са били тримата човека вътре, така или иначе са починали. Ами описват какъв е производственият процес, отколко са започнали работа, дали са били инструктирани, което е било направено с оглед безопасност на труда, но те първа предстои да бъдат извършени тези действия, като разпит на останалите свидетели. Оттам, вие знаете, вече вчера заявихме, че с разпореждане на главния прокурор на Република България, разследването е възложено на Национална следствена служба София, където има специалисти с по-голям опит, специализирани в такъв вид разследване, такъв вид престъпления. Делото сме изготвили предложение до апелативна прокуратура Пловдив да бъде взето на специален надзор. Освен това, предстоят и много-много други неща, които те първо трябва да изяснявам. Така че причини за евентуалната заплука на този етап не е коректно да говорим. Работи се по няколко версии. Какво се знае за жертвите и колко ми работят? Жертвите са един мъж на 55 години, жена на 53 и жена на 43 години. Мъжът е с стаж, доколкото разбрахме на този етап, 8 години стаж в завода. Едната жена е с 9 години стаж в завода, а другата с 15 години. Те откъде са? От тук, от региона са. Какво е състоянието на пострадалата жена? Състоянието на пострадалата жена, тя е с тежка черепно-мозъчна травма, но е стабилно в завода. А какво казват още свидетелите по принцип за безопасните условия на труд в предприятието? На този етап са разпитани само няколко човека свидетели. Те твърдят, че нещата са стойно подредени, спазва се нормативната уредба, но дали това е така, те първо ще проверяват. На този етап не е редно да коментираме детайли от делото, защото сме в вчерашния ден беше коментирано, че започва щателна проверка на всички заводи, които работят с опасни
въобще техника, която е опасна от този в целия регион. Какво ще прави тази проверка и стартиране? Ще бъде изискана цялата документация, която урежда производствения процес, нормативната такава, вътрешните уреди, правилниците, ще се проверява спазване безопасност на труда, дали се спазват технологичните изисквания за работа на всички предприятия, които влизат в арсенала Деказона. Като в хода на тази проверка ще се изясняват точно тези условия. Спазвани ли са правилата за работа, техническата дисциплина, трудовата такава. В хода на проверката, добре, брат, все още чакаме указания, но предполагам, че днес. Добре, срока на разследването какъв е? Към наблюдаващия прокурор. 2 месеца, принципен срок на разследване, но след с оглед тежестта и, както чухте, с оглед предстоящите многобройни процесуални следствени действия, категорично ще бъде удължен този срок. Удължава се поетапно с по 2 месеца при нужда. Добре. Много може да кажем версията за грубо нарушение на технологичния процес. В случая остава като основна версия тази версия. Ако не беше допуснато нарушение, няма как да се случи това происшествие, но работим паралелно с това и по другите версии. Рано да даваме каквито да било заключение. Какво представлява самият технологичен процес? Какво се произвежда от там, може да напишете? Самият технологичен процес е смесване на няколко химични вещества, за да се получат готови смеси, както вчера казахме, те са взривни смеси в своя характер, те са звуково-светлинни смеси. Изготвят се различни видове фойерверки и други подобни от това естество. Не са военни. В този текст какво може да е нарушено? Специални облекла, телефони? Всичко е възможно. Възможно е да продължава, допълнително ще се вадат от развалините и други веществени доказателства, но на първо време целта вчера беше в следобяда, късния следобяд, да се намерят самите движени протестирани. Но за съжаление... Има ли опасност за последващи взривове? Вчера имаше такава опасност? Ами към този момент нещата са под контрол, няма такава опасност. На място са експерти, които съответно са разрешили, обсъдвали се на местата и продължаваме да се върши много. Антитерористичен отдел, казах това, да разбираме, че има някаква опасност за умишлени действия. Не, просто експертите по взривовете към МВР са базирани в този отряд. Специализиран отряд, борба с тероризма, така наричани са експертите. Това ползваме някаква компетентна експертиза. Благодаря.